трябва да работите, да се научите да работите с една ръка. Хубаво е да ви се стегнете пергелите, да не играе. 42-01-4. Фащаш си паралела, който ти най-близо там до координатата. Една единица е една минута. Тук са 2 десети, една малко деление. Значи 1,4 ще е това. Като го хванеш, гледаш колко ти е дължината. 21,01,3. 28,01,3. Значи гледаш, его той правилно си го е сложил тук точката, слагаш пергела, това триъгълника, нали, перпендикулярно и колко беше 1,3. Майче го размърдах. И какво не ти е вярно на точката? Малко по-напред. Добре, голяма работа. То по-нататък ще се оправи. Точката е тук. И сега тъй както си го начертал, все едно, че е там точката. Щом си от котва се снимаш, щока на котвата трябва да минава през началната точка. Нали? Написал си, че се отчета налага. Той добре си го направил циркулацията. Красиво е, правилно си го изпълнил. Тези сметки искаш ли да ги проверим? Ако кажеш да ги проверят, ние ги правихме с Дянков. С Дянков, щом сте ги правили, сега, което не ми харесва, дай гумичката. Значи, никога не се пишат час и отчет налага перпендикулярно на курса. Те се пишат 903,70,6. 0903 70,6. Дробната черта винаги е успоредна на паралелите. Иначе тя може, примерно, ако имаш едно такова сплаване, как накъдрено ще стане като лъчи. Тъй, значи стигнали сте до момент 9.03. Айде да видим от там нататък какво става. Значи до тук сте лежали на някакъв истински курс с някаква скорост. Продължават плаването по същия път, като вземат предвид някакво постоянно течение. На същия път. Той значи, че истинският ви курс 320 градуса, който вече е начертан тук, вече се превръща в пътеви ъгъл. Защото той капитана ви е казал, искаме и те да се движиш. Но до тук външен фактор не е имало. От този момент нататък почва да действа външния фактор. Ти обаче искаш да запазиш тази линия на движение, при което се налага да се реши обратна задача за течение. Сега гледаме скоростите. 1 и 2, 16 възла. Значи, ако взема тук една минута за един възел, ще се предела полета си. Помни, да си взема мащаб, 1 см или 2 възла. 16 възла ще ми е 8 см вектор. А тая скорост от 1 и 2 на течението ще ми бъде 6 мм вектор. Нали? И правя така. Значи течението е 195. Вземам го 195 от началната точка, от която ще го отчитам, ето тази точка, и гледам къде ми отиват 6 мм. То тук единия го има, ги 6 мм къде са. Даже няма чертая нищо на картата. От тук вземам, може би тая линия ще трябва малко да я продължа, защото говорихме за 8 см. Вземам си 8 см вектора на течението, от тази точка засичам. Ама като засичам, го забождам. Слагам пергела тук. Триъгълника, извинявайте. Ми го истинския курс. Готов. Това нещо веднага го отчитам колко е. То е 324 и някъде си го пиша. Защото на мен ще ми трябва да отчита снос. Нали, от 324 до 320 имам снос от течението минус 4 градуса. Така, има ли нещо друго в този момент, само да погледна? Нищо друго няма и те продължават да плават
1 час. Щом продължават да плават 1 час, то бая нагоре ще отиде. Тук са 5-10, бая мили. Към Иван трябва да. Плават 1 час. Ще ги взема кратни на 4. 4 по 4, 16. Като на Индиана Джонс, штурмана на подводницата, дет с на малко пергелче мереше там. Разстоянието 2, 3, 4. Значи мен буквалното ми разстояние ще бъде по истинския курс, а това ми е пътевия ъгъл. 195 ще трябва да го транслирам . Ето го мястото на кораба след 1 час къде е. Значи той тук е в 10 часа и 3 минути. Какво отчета налага? 86,4. 86,4. Тук може да пишете само отчета налага към тази точка, защото ви по това сте отчитали лага или пропълното разстояние. Сега другия начин за пропълно разстояние е от това да извадите това. Ще се получи 15,8, тъй като го гледам. Нали? 15,8. Вие се движите с 16 възла, там делта лага е 1%, значи коефициент на лага става 1,01 и трябва да направите така 15,8 по 1.01, 15,95, което е 16 мили. Тоест това е пък другия начин за нанасене на пропълното разстояние. Аз като го гледам, че 1 час е плавано, знам скоростта, естествено, че се нанеса 16 възла, 16 мили. Тъй, тук сега другото, което трябва да направите, да изчислите колко е, защото вие плавате по магнитния, нали? Нали си по магнитния? Да, по магнитния. Трябва да сметнете, ама да не ти драскам на карта, да има изчислението. Значи, ние легнахме на нов истински курс 324. 2012. Тук е 90-та. 22 години. 22 години по 0,06 прави 1,3 градуса. И 3,7 става 5 градуса на изток. Значи от тук вадя дето, което е 5 градуса със знак плюс и получавам магнитен курс 319 градуса. Тук трябва да извадя приблизителната стойност на девиацията. От 2,5 до 3 са половин градус. 0,5, то ще стане 0,05. Момент 319. А то е съвсем нищо. 3,2. 3,2 градуса е девиация, няма да го интерполирам изобщо. Значи получава се приблизителна стойност на компасния курс 315,8. Втори път, ако вляза в таблицата, за 315 ще е някъде по средата. Значи ще трябва да се наложи втори път да го интерполирам. Значи тук МК е 319. Влизам с този аргумент и намирам на ново девиацията, което вече няма да ми е 3,2, ще е 3,1. 3,1. Вадя ги и става 315,9. 300,15,9. Всяко нещо трябва да го напиша някъде. Значи поправката на магнитния компас, тя е ясна. Тук са 5, тук са и двете са положителни числа. Делта МК е плюс 8,2 градуса. И тук някъде го надписвам.
винаги ви казах над или под линията на реално движение на кораба. Значи компасен курс 315,9, значи това е 8,1, защото това вземам. Поправка на компаса делта К плюс 8,1 и имам снос бета, който е минус 4 градуса. И е готова играта с 100 минути. Така, след това кой имам да правя тук? Някакъв поворот на руля, диаметър на циркулация, 6 кабелта, той сте го отработвали. Поворот надясно. Поворота ще се прави от тая реална точка, в която си. Пускаш си перпендикуляра. То няма и какво да го чертая. Кой пишеш първи от този? Нали, щом е диаметъра на циркулацията шесторка, радиуса на циркулацията ще е тройка. Ето е центъра на окръжността. Фащате от тук. И си чертаеш дъгичката. Сега да видим на какъв курс лягаме. Така, лягат на курс 0 градуса, дават 18 възла. Прекратяват отчитането на течението. Това е работа. Ето го 0 градуса курс. Гледаме, той го е направил точно, обаче той или картата е изкривена при копиране, или триъгълника нещо не е вред. Има малко отклонение от меридиана. Значи там, където ви тангира дъгичката, го оставяте, това е края на циркулацията. И трябва да се изтри. Всъщност от дъгичката остава само и тая част. Тук трябва да се напише часа и отчет налага на времето на новия курс. 10.04 минута. И отчет налага 86,6. И той на този курс нищо не прави, освен да се движи с 18 възла. Това са 3 кабелта за минута. Движи се 24 минути и половина. 24 минути и половина с 3 кабелта за минута са 7 мили и 4. Трябва да се нанесат милите. 7 и 4. Докъдето стига. Ето тук. Само, че този курс трябва да се надпише. Вие тук имате истински курс, трябва пак по същия начин от 360 да извадиш 5 градуса склонение, 355. За 355 колко е това? 2,1 и 1,4. Нарастването е 0,7. Половинката му е 0,35, 0,4 го кажете. Значи като го махнеш, тук ще стане 1,7 девиация. 353,3. Ако вляза с 353, 3 по 7, 21 са 2. Значи той ще се коригира, вече ще стане на 1,8. Даже не 1,8, а 1,9. И 5, 6,9. 6,9. 360 минус 6,9. Значи компасният е 353,1. Компасен 353,1 плюс 6,9 му е поправката. Тук на този момент повече няма нищо. Стигаш до някъде си 10:28,5. Когато скоростта е над 12 възла, времето се отчита до половин минута, тъй като 12 възла са 2 кабелта за минута.
т.е. за половин минута изминаваш един кабел, което не е допустимо да се закръгля. Зато и времето се отчита до половин минута. На скорости на 12. По 12 може да закръгляте. Да не го отчитате толкова точно времето. Зато е дадено такава задачата. 94,1. Вятъра се засилва, сменя посоката си на 40 градуса, лягат на курс с разчет да преминат на 3 мили от фар Свети Иван, като отчитат дрейф алфа минус 5 градуса. Сега тая обратна задача, тя изглежда последния начин. 3 мили от Иван трябва да се начертаят. Мили. Добре. Его Иван. Мили от Иван. А това отива към север. Добре. Не към Поморие, а към север. Може би. Значи, вземате си тангажа към 3 мили. И това за вас е пътевия ъгъл, който трябва да държите. Мерите го колко е. Той ви трябва. Значи тук при мен излиза 309. Не, той отива насам. 309. Той ви кара да отчитате дрейф минус 5 градуса. Казахме, че истинския курс плюс дрейфа дава пътевия ъгъл. Тоест, пътевия ъгъл минус дрейфа ще даде истинския курс. Понеже е минус 5 градуса, минус и минус става плюс 309,5. 314. Значи истински ви курс ще бъде 314. Той само се загатва на картата. Защото дрейфа е до 5 градуса. Даже много го начертах. Не повече от... И за 314 трябва да се сметите пак компасния курс. И пак поправката на компаса. И то вече от тук нататък кой знае какво няма. След известно време прекратяват отчитането на дрейфа и намаляват скоростта и маневрират. Виждате техниката каква е, не е нещо, кой знае какво. Трябва да са пипни, да фаните и да пипате. Да се научите се на ръка да работите. Триъгълниците винаги трябва да вървят двата така, като слагате направления. Примерно искам да нанеса някакъв курс, да кажем 340 градуса. Опирам се с триъгълника, въртя центъра на транспортира, тъй че да ми съвпадне на тази точка и направлението 340 и примерно искам да го принеса от тая точка. Като съм подпрял с това, вземам, чертая. Няма, просто огледайте си приборите, свикнете с те, с които ще работите. Момчето си купил хубаво, те са китайски, обаче са добри. Хубаво е да си купите и от по-професионалните Уимзенплат. Има и Уимзенплат. Не ги знам какви са марки, но тия, които те са уредени, тъй че да може ръката добре да го държи и да работи. То в България в момента той може, що го рече, да се намери, въпреки че те с триъгълници нямат нищо общо с професионалните, тъй като професионалните трябва да са бая дебели, тежки и да имат изрез за вакуум, да може да не мърда от картата, като да се плъзга нормално, без да... Но това е най-доброто в момента, което се продава.